България на гражданите ще се коалира, цитирам, само и единствено с гражданите. Това заяви лидерът на партията Меглена Кунева на срещата на Софийската организация. Меглена Кунева опроверга твърдение, че след изборите естественият съюзник на ГЕРБ е именно воденото от нея движение България на гражданите. Движение България на гражданите ще участва самостоятелно в предстоящите парламентарни избори. Движение България на гражданите след изборите при никакви обстоятелства няма да участва в коалиционно правителство нито с БСП, нито с ГЕРБ, нито с ДПС.